Трима приятели решават да съживят стара, забравена ски писта насред гората. Това, което започва като носталгична среща, се превръща в неописуем кошмар. Докато отсичат първите дървета, те откриват, че вътре в стволовете не е имало просто дърво, а човешки тела, хванати в капан, слети, осъдени да живеят вечно като част от гората. Един по един те са погълнати от прокълнатата гора, бавно се превръщайки в живи дървета. Лицата им са замръзнали в безшумни писъци. Накрая няма бягство. Гората не освобождава никого. Ако обичате психологически и макабрени ужаси, тази история ще ви плени до последната секунда. Горещо препоръчвам да слушате със слушалки, за да изпитате всеки детайл. Тежкият дъх на зимата вече се усещаше над града. Студът прехапваше бузите още, щом излезеш навън, а ситни снежинки понякога се спускаха в мрака на вечерта, за да изчезнат веднага върху мокрия асфалт. Иван, вече над 40-те, стоеше в банята си заедно със своите стари приятели Димитър и Стоян. Бяха разпалили печката и седяха по кърпи, с чаши тъмен чай в ръка, напомнящи повече на студенти в общежитие, отколкото на възрастни мъже с деца и работа. Между облаците пара и спомени от миналото, те отново бяха момчета, които на времето препускаха с дървени ски по една стара планинска пътека извън града. Стоян пръв се обади за това забравено място, някогашната писта, скрита в гъста гора, където като ученици падаха в снега и се прибираха вкочанени, но щастливи. Гласът му прозвуча едновременно развълнувано и натъжено. Мястото вече било изоставено, обрасло в тръни, почти заличено от времето. Иван почувства как сърцето му се свива. Спомените оживяха толкова ясно, сякаш снегът още пращеше под краката му. Димитър предложи да върнат живота на пистата, да я прочистят, да направят подарък на града. Стоян се засмя, но в очите му се четеше искрица надежда. Той имал връзки в общината и можел да измоли неофициално разрешение. Иван се поколеба. Във възрастта им ентусиазмът рядко води до нещо повече от думи, но нещо в него пламна. От години приятелствата им се бяха превърнали само в празни срещи за спомени, без никакво приключение. А това можеше да бъде ново начало, връщане назад към онова чувство, че светът е открит за тях. След седмица тримата се срещнаха отново, този път вече с инструменти. Общината им бе предоставила стари резачки и обещание да извозят изсеченото. Иван облече старото си яке, закопча до шията и сложи дебели ръкавици. Когато пристигнаха до гората, пред очите им се разкри тясна пътека, заглъхнала под тежестта на изминалите години. Някогашната широка отсечка бе обрасла страни и ниски дървета, мостчето над потока рухнало. Само спомените подсказваха, че някога тук е имало писта. Иван получи свой участък за почистване и се отдалечи от другите. Снегът скърцаше под ботушите му, а вятърът свиреше между голите клони. Там, в дълбочината на гората, той откри странни дървета, каквито никога не бе виждал. Нискорастящи, едва 3 метра, с прекалено дебели стволове, усукани клони и редки широки листа, които приличаха на изкривени длани. Тези дървета се открояваха като чужди тела сред боровете и дъбовете. Иван почувства необяснимо нежелание да ги докосне, но съвестта му заглъхна. Ако пистата трябваше да се върне към живот, тези уроди трябваше да паднат. Той запали моторната резачка и я впи в кората на първото дърво. Но вместо сухи стърготини, върху ръкавиците му се разпръснаха червени пръски. Мирисът беше сладникаво гнил, като на развалено месо. С всяко движение на резачката течността се усилваше, а под кората започна да прозира нещо, което не можеше да бъде дървесина. Иван замръзна. Пред него не стоеше обикновен ствол, а сякаш плът, жили и кости. С последен разрез дървото се срути и се разтвори пред очите му като отворена рана. От вътрешността се подаде човешка фигура, издължена, без кожа, само сухожилия и оголени мускули. Очните кухини бяха празни, а беззъбата уста зееше в безкраен, безмълвен вик.
Тялото пареше, от него излизаше пара, сякаш бе живо до момента, в който резачката го бе разсекла. Иван падна на колене, дишането му секна, а ръцете му бяха изцапани с червена течност. Студът вече не можеше да го прониже. Собствената му паника го изгаряше отвътре. Тогава гората отвърна с писък. Това бе гласът на Стоян, пронзителен, изпълнен с ужас. Иван скочи на крака, захвърли резачката и се втурна към гласа. Препъна се в корени, премина през гъсти храсти и достигна пътеката на върха на склона. Там Стоян стоеше, треперещ, с ръце, отцапани в кръв. До него се бе пръснало друго дърво, а от разлома стърчеше глава, гола, без очи, с слуз, стичаща се от устата. «Какво е това?» крещеше Стоян, сочейки с треперещ пръст. Иван не намери думи. Вътрешността му крещеше да избяга, но вместо това погледна назад към гората, където шумът от резачката на Димитър бе внезапно стихнал. Иван и Стоян останаха няколко мига приковани на място, заслушани в гробната тишина, която настъпи след като моторът на резачката на Димитър млъкна. Нито птица, нито вятър, само тяхното ускорено дишане. «Къде е Гошо?» изрече Иван накрая с глух глас. Стоян само сви рамене, очите му блестяха от ужас. Двамата тръгнаха по пътеката, от която преди малко се бе чувал шумът на третия им приятел. Зовяха името му, но гората връщаше само собствените им гласове, отекващи глухо между стволовете. И тогава го видяха. Димитър стоеше неподвижно между два дебели смърча с ръце отпуснати покрай тялото. До краката му лежеше резачката, цялата обляна в тъмночервена течност. Погледът му бе вперен в едно от странните ниски дървета, което вече имаше прорязана кора. От разлома се процеждаше същата червена течност, но над нея се виждаше нещо още по-ужасяващо – оранжев каскет, полузаровен в дървесината, сякаш някога е принадлежал на човек, слял се с ствола. «Вземи си инструмента и да вървим!» извика Иван, но гласът му се пречупи. Димитър не реагира, стоеше като издялан от дърво, лицето му беше напрегнато, а устните шепнеха едва доловимо. «Не, мога, да!» Мръдна. Стоян се приближи първи, но щом докосна рамото му, отдръпна ръката си с вик. Кожата на Димитър вече не беше кожа. Под пръстите му тя беше твърда, суха като кора. Лицето му започна да се покрива с напукани линии, сякаш невидима ръка издялваше нова повърхност. «Господи!» Той се вкаменява, прошепна Иван, усещайки как краката му омекват. Очите на Димитър бяха широко отворени, погълнати от паника. «Помогнете ми!» Думите излизаха накъсано. Езикът му едва се движеше. Стоян и Иван се спогледаха, после едновременно хванаха приятеля си под мишниците. Тялото му вече тежеше като олово. За всяка крачка се налагаше да впрягат всичките си сили. «Бързо, до колата!» изкрещя Иван, усещайки как и в него се надига страх, че всеки миг може да е късен. Снегът поскърцваше, когато влачеха безпомощния си другар по наклонената пътека. Дъхът им излизаше на бели облаци, а потта вече лепнеше под якетата им. Димитър стенеше, но все по-слабо, докато кожата му се покриваше с груби жилки, наподобяващи дървесна структура. Най-после пред тях се показа джипът на Стоян. С последни усилия те успяха да натикат Димитър на задната седалка. Иван затръшна вратата и се обърна към приятеля си. «Карай! Сега!» Но Стоян седеше зад волана и не помръдваше. Ръцете му бяха застинали върху кормилото, а очите вперени напред. «Не!» Само това излезе от устата му, преди лицето му също да започне да се покрива с напукана кора. Иван отстъпи назад. Ужасът го удари като студен вятър. Двамата му приятели се превръщаха в дървета пред очите му. Той разбра, че е останал сам. Иван удари с юмруци по рамото на Стоян, но приятелят му вече беше неподвижен. Лицето му застиваше, кожата се разпукваше на дълбоки линии, а от раменете започваха да израстват малки, изкривени израстъци, като първи клонки. Иван отстъпи назад с разширени очи, сърцето му блъскаше в гърдите, сякаш искаше да избяга само. «Не, не, не!» шепнеше той, но думите се губеха в студа.
От задната седалка се чу протяжен стон. Димитър вече беше наполовина дърво. Очите му, единственото човешко, което още се държеше, гледаха Иван пълни с отчаяние. Устните му се опитаха да оформят «помогни», но езикът вече бе вкучанен. Иван захвърли ръкавиците си, дръпна вратата и се опита да го измъкне. Тялото на Димитър беше тежко, студено, неподатливо, сякаш дърпаше половин ствол от земята. Иван напрегна всичко в себе си, но осъзна истината. Не можеше да го спаси. Тогава го връхлетя мисълта, че следващият е той. Нещото в този прокълнат лес не оставяше никого. Стисна челюсти, затръшна вратата и се втурна да бяга. Гората сякаш оживя срещу него. Вятърът ревеше в клоните, а звукът приличаше на смях, подигравателен, зъл. Всеки корен, всяко паднало дърво се опитваше да спъне краката му. Луната проблясваше между върховете, но не даваше светлина, а само хвърляше черни сенки, които приличаха на протегнати ръце. «Помощ!» изкръщя Иван, без да знае към кого се обръща. «Хора!» никой не отвърна. Само ехото на собствения му вик го следваше, изкривено и чуждо, като глас на друг. Внезапно пред него се мярна движение. Висока фигура, двунога, но неправилна, с дълги изкривени крайници и тяло, покрито с тъмно кафяв мъх. Иван застина. Силуетът пристъпи напред и тогава той видя лицето му, или по-скоро онова, което стоеше на мястото на лицето. Издължен череп, бели кости, празни черни очни кухини, в които се гърчеха сенки. Създанието направи крачка към него, земята под краката му изкърца, сякаш самата гора признаваше господаря си. Мирис на гнило и смола изпълни въздуха, накара Иван да се задави. Той опита да отстъпи назад, но краката му вече не слушаха. Тежест и изтръпване се разляха в бедрата му, после в коленете. Иван изохка и погледна надолу. Кожата му по бедрата се пропукваше, а под нея проблясваше нещо твърдо, дървесно. «Не, моля те!» прошепна. Създанието наклони глава, сякаш го наблюдаваше с любопитство. После протегна дългата си ръка, покрита с мъх, и докосна гърдите му. Там, където пръстите се задържаха, кожата мигновено се втвърди и започна да се покрива с кора. Иван изпищя. Иван падна на колене, вкопчвайки пръсти в снега, който се смесваше с кръвта от разранените му длани. Тялото му пламтеше от болка, сякаш милиарди игли се забиваха едновременно под кожата му. Кората пълзеше нагоре, обгръщайки ребрата, врата, дори челюстта му. Дишането се превърна в свистене, сякаш белите дробове му вече не бяха плът, а кухо дърво. Той отвори уста за вик, но вместо звук от гърлото му се изтръгна сухо скърцане, наподобяващо звук от чупене на клони. Очите му се напълниха със сълзи, последните, които щеше да изплаче като човек. Сянката пред него, онова същество с череп и кухи очи, се наведе ниско, като да изучава страданието му. Иван почувства странно присъствие в съзнанието си. Не думи, а натръпчиво усещане, че гората го поглъща, че се слива с хиляди други загубени души, заключени в дърветата. «Не, няма да позволя, няма да съм един от вас», изкрещя в себе си. С невероятно усилие Иван опря длани в земята, напрегна остатъците от мускули и се изправи. Краката му вече бяха тежки като корени, но още слушаха волята му. Той се завъртя и хукна, залитайки между стволовете. Всяка крачка беше мъчение, костите му скърцаха, а по ръцете му вече никнеше кора, която разцепваше плътта. Вятърът носеше зад гърба му зловещото скърцане на преследвача. Звукът беше тежък, равномерен, като ритъм на огромно сърце, пулсиращо в самата земя. Иван тичаше, падаше, изправяше се отново, очите му прескачаха между сенките. Вече не знаеше на къде върви, но внезапно между дърветата проблесна светлина. Това беше пътят, пясъчната отсечка, която свързваше гората с гаражите в покрайнините. Иван се втурна натам, дишайки с писъци. Сърцето му се свиваше, кръвта му клокочеше, но надеждата го дърпаше напред. Още малко, само още една крачка, повтаряше си той. И тогава, точно когато протегна ръка към светлината, нещо го сграбчи заглезена.
Земята изригна с купчина корени, които го повлякоха надолу. Иван падна по лице, устата му се напълни с сняг и пръст. Рита с отчаяние удреше с юмруци по студената почва, но корените вече пълзяха по бедрата му, впиваха се в плътта и я раздираха. В съзнанието му се блъснаха образите на Стоян и Димитър, вече застинали, покрити с кора, с лица, изкривени в безмълвен вик. Той разбра, че никой не е избягал преди него, никой няма да избяга. Иван изкрещя отново, но гласът му този път беше кух, дървесен. Сенките на гората се надвесиха и светлината на пътя изгасна като лъжлив сън. Иван лежеше притиснат към земята, докато корените продължаваха да се увиват около него. Всяко движение се превръщаше в агония. Жилите му горяха, мускулите се късаха отвътре, а костите му пукаха като сухи клони. Очите му обаче все още виждаха и разумът му отказваше да угасне. Виждаше как гората диша, стволовете леко се поклащаха. Сякаш в тях наистина имаше сърца, биещи в един ритъм. От дълбочината на мрака се издигна съществото, което вече бе видял. Силуетът му се очертаваше ясно на фона на сивата светлина. Дългите му ръце завършваха с ногтести пръсти, а изкривеният му череп бе като маска, издялана от кост. Иван се опита да извика, но от устата му излезе само дрезгаво стенание. Създанието се приближи и коленичи до него. Нямаше очи, но Иван усещаше, че е наблюдаван не от един, а от безброй погледи, вплетени в самата гора. Съществото протегна пръст и докосна гърдите му. В същия миг в съзнанието на Иван нахлуха картини, десетки, стотици лица, вкаменени в стволовете на тези странни дървета. Очите им мътни, устите отворени в нямвик. Това бяха хора, превърнати в част от гората. Те са тук всички, прозвуча глас вътре в главата му. Не негов, не човешки, а чужд, студен и все пак ясен. Иван опита да отвърне, но мислите му се разпадаха. Корените пълзяха все по-нагоре, стигнаха до кръста, впиха се в гърдите му, стегнаха го като окови. В този миг му хрумна единственото възможно спасение. С последни сили се протегна към резачката, която бе изпуснал при падането. Пръстите му се закачиха за студената дръжка. Създанието изсъска, звукът беше като пукот на замръзнало дърво. Иван дръпна, разкъса кожата на ръката си, но успя да притегли машината. Натисна копчето, двигателят изръмжа с глухо прехракване. Сляп от страх, той насочи веригата към собствените си крака. Взрив от болка разкъса тялото му, но корените се отдръпнаха, прерязани. Кръвта се смеси със снега, но Иван успя да се освободи. Запълзя напред, влачайки окървавените си крака, докато гласът в главата му крещеше: «Ти си наш! Ти вече си наш!» Светът пред очите му пулсираше. Звездите над дърветата изглеждаха като очи, вперени в него. Той не знаеше на къде отива, знаеше само едно: ако спре, ще стане част от гората. Снегът под него потъмняваше от кръвта му, но Иван се влачеше нататък към тъмната линия на пътя, която отново се появи в далечината. Иван се влачеше по снега, оставяйки след себе си дълга червена диря. Всеки метър бе мъчение, но волята за живот още гореше в него. Луната хвърляше сребристи отблясъци върху земята, а сенките на дърветата се протягаха напред, сякаш искаха да го задържат. Той усещаше как погледите на онези застинали лица в стволовете го следят. На няколко крачки пред себе си видя светлина, далечна, мъждукаща. Беше фар. Иван надигна глава, очите му се насълзиха. Някой е тук, някой е на пътя. Тялото му сякаш получи нова сила и той се напъна да се изправи на колене. Тъкмо тогава корените отново се раздвижиха под снега. Почвата под него се надигна и оттам избиха десетки тънки, жилести пипала. Те се увиха около китките му, притиснаха глезените му, а едно се уви около шията му. Иван изхриптя, опитвайки се да диша. «Пуснете ме!» Думите му излязоха като задавен вик. Фарът в далечината остана неподвижен, сякаш дори светлината се подиграваше. В съзнанието му отново нахлу онзи глас, студен и чужд: «Не бягай, ти вече си наш, няма връщане».
Иван изкрещя и със сетни сили вдигна резачката, която още държеше. С един отчаян замах разсече пипалата около врата си. Кръв и черна смола пръснаха лицето му. Той отново падна, кашляйки, но усещайки, че гърдите му за миг поеха въздух. Фарът мигна. Някой наистина беше там. Или поне нещо, което имитираше спасение. Иван закри лицето си с окървавената ръка и продължи да се влачи. Земята под него вече не беше твърда, а мека и лепкава, като че ли вървеше по огромен език. Всяка стъпка, всяко придвижване лепнеше, засмукваше го обратно към тамата. Изведнъж вятърът утихна, тишина падна над гората. Иван вдигна поглед и видя пред себе си не път, а широка поляна, в чийто център се издигаше най-странното дърво, което някога бе виждал. Стволът му беше извит, почти човешки, а по него се виждаха десетки лица, застинали, изкривени, застопорени в безмълвен вик. Сред тях Иван позна лицата на Стоян и Димитър. Очите им бяха празни, но сякаш го гледаха. «Не!» прошепна той. Сълзите замръзваха по бузите му. Дървото издаде дълбоко, кухо стенание. Клоните му се раздвижиха и сочеха право към него. Иван почувства как корените отново се впиват в краката му, този път по-дълбоко, стигайки до костите. «Сега е твоят ред», прошепна гласът. Иван се опита да се освободи, но вече нямаше сили. Корените се впиваха все по-дълбоко, напуквайки костите му отвътре. Болката беше толкова силна, че очите му потъмняваха, а светът се въртеше около него. Той захапа устна до кръв, за да не изгуби съзнание. Огромното дърво в центъра на поляната сякаш оживя. Стволът му се разтвори по дължина, разкривайки кухина, в която се виждаха десетки полугнили тела. Те висяха с разпънати крайници, преплетени едно с друго, като насекомите в паяжина. Очите им бяха празни, устите безкрайно отворени в ням вик. Оттам се носеше миризма на гнило и смола. Сред лицата Иван различи не само Стоян и Димитър, но и други, непознати мъже, жени, дори деца. Всички те бяха вплетени в дървото, сякаш от векове. Гласовете им започнаха да нашепват в съзнанието му. «Ела при нас! Вече е късно! Тук ще намериш покой!» «Не!» изкрещя Иван, но гласът му прозвуча кухо, сякаш вече не принадлежеше на човек. Кожата му по гърдите се напука, разкривайки под нея влакнеста дървесна структура. Пръстите му се втвърдяваха, превръщайки се във възли. Той разбра, че се превръща в същото, в което се бяха превърнали и приятелите му. В този миг гората се разтресе. Вятърът изрева, а сенките между дърветата започнаха да се движат. Иззад дебелите стволове се появиха десетки фигури, високи с изкривени крайници, лица без очи и без уста, покрити с мъх и кора. Те се приближаваха бавно, но неумолимо, обграждайки Иван. Той извика за последен път: «Помощ!» но никой не отговори. Една от фигурите протегна дългата си ръка и докосна челото му. В този момент в съзнанието му настъпи тишина. Всички гласове замлъкнаха. Иван усети, че част от него се откъсва и потъва дълбоко в мрака на дървото. Преди погледът му да угасне, последното, което видя, бяха очите на децата си в мислите му. Сашо и Марина, усмихнати, живи. Той протегна ръка към тях, но ръката вече беше кора. Иван разбра, че никога няма да ги види отново. Тишината, която последва, бе толкова гъста, че дори дъхът на Иван сякаш изчезна в нея. Тялото му вече не му принадлежеше. Краката му се втвърдиха напълно, превърнати в дебели корени, впили се в земята. Пръстите му се разклоняваха като клонки, кожата му се разпукваше и под нея се показваше тъмна, влажна дървесина. Болката се бе превърнала в притъпено глухо пулсиране, а съзнанието му плуваше в странна мъгла. Огромното дърво в центъра на поляната забумтя с дълбок звук, сякаш в него туптеше сърце. От разцепената му кухина за миг проблесна червена светлина, напомняща заживял пламък. Лицата, вплетени в кората му, заплакаха без звук. Устните им се движеха, очите им гледаха с празен взор, но от тях не излизаше глас.
Иван усети как собствените му мисли се разкъсват и се смесват с техните. Ние сме едно, прошепнаха стотици гласове в главата му. Няма изход, няма спасение, ти си част от нас. Той искаше да извика, да отрече, да се бори, но устата му вече беше застинала. От гърдите му се протегнаха влакна, които се вплетоха в земята, свързвайки го завинаги с гората. Очите му се втвърдиха, изгубиха блясък, а сълзите замръзнаха в пукнатините на кората. Отвън нощта продължаваше. Вятърът подхващаше клоните, които стенеха като хор от измъчени души. В далечината за миг проблесна светлина, фарове от автомобил, преминаващ по пътя отвъд гората. Шумът от двигателя оттекна глухо, но бързо се отдалечи. Никой не чу виковете, които вече бяха заключени дълбоко в дървесината. Гората отново затихна, като че ли нищо не се бе случило. Снегът започна да покрива следите от борбата, а червените петна по земята изчезваха под бялата покривка. Поляната изглеждаше мирна, почти красива. Само новото дърво, изправено сред другите, носеше следа от ужаса. Изкривено лице, застинало в ням вик, с празни очи, вперени в безкрая. Иван вече не съществуваше. Беше част от прокълнатата гора, пленник завинаги. И някъде в мрака, сред безбройните сенки, съществото с костеливия череп се усмихна безустни и изчезна между дърветата. Абонирайте се за канала за още истории на ужасите. Харесайте, ако тази история ви е държала будни през нощта. Коментар. Бихте ли се осмелили да влезете сами в тази гора през нощта?